Какво се случва зад кулисите на процесите в ДПС? Ще коментираме сега с журналиста Илхан Андай. Здравейте и надявам се, че ме чувате добре. Добро утро. Връщане назад няма. Това като че ли беше основното послание след срещата вчера. Как разбирате вие това изречение? Сега, случващото се в ДПС последните дни не е дневния ред на електората, на онези близо 400 000 гласували на 9 юни за партията. Тези хора и етносът искаха в началото на юли определено България вече да е с редовно правителство. Вместо да разрушава стената между елита на партията и избирателите в ДПС, последните дни изглежда, че те надграждат този зид с нов ред тухли. Вчера говорещите от името на Доган дадоха заявка, че и тези 17 от ПГ, от парламентарната група, вече искат правителство. Сиреч почетният председател дава назад и се равнява по дневния ред на избирателя. Това, което се случи вчера в летния сарай от анонсите, можем да заключим, че са доволни и доктор Ахмед Доган, и Делян Пеевски. Така че тази среща, която е била планувана за неделя между двамата лидери и едва след това е насрочена срещата с 17-те в събота, вероятно днес няма да се състои, защото не се случи това гръмкото, което бе анонсирано от хора като Рамадан Аталай. Всъщност, два са акцентите от тази среща в летния сарай на Доган. Беше задължително първо тези 17 депутати, които послушаха почетния председател онзи ден и не позволиха да се случи кабинетът на ГЕРБ, да бъдат поканени на чай и на задължителната снимка, за да им се обясни защо пък вече трябва да се направи всичко, за да има България редовно правителство. Разбира се, малцина виждат в всичко, което се случи, опит за виш пилотаж в българската политика, нали, издание 50-ти парламент, хем Бойко Борисов пак да иска, но някак си по-рахатлийско да му е от към подкрепа и обяснения пред обществото, защо трябва да го направи заедно с ДПС. Хем пък ДПС да има официално свои хора в кабинета, но самият Доган едва ли вече знае дали след като бе проспан удобния момент за правителство, сега играта няма да се обърне срещу тях. Вторият акцент от тази среща и отговор на вашия въпрос е, че Доган иска да изпъква вече отново неговата значимост, особено по много важни теми, а решенията му да бъдат обличани от подчинените уставно. Той да спуска, но да облича това решение в местоимението ние. Това е дешифрирането на изречението към снимката за спомен на 17-те в Росенец, за автентичното ДПС. Тоест, каквото каже идеолога Доган, това ще е, но пък тук има една колизия, противоречие, че това не е по устав така. Така че за Пеевски не може, за Доган може. Тези неща трябва да си ги изгладят. Същото това уставно пакетиране следва да се случи и с решенията на председателя Пеевски, който трябва да провежда вече едва ли не всеки вторник заседание на Централното оперативно бюро. Това е един формат на едно дълго говорене, в което присъстващите членове, а и тези от парламентарната група, ако заседанието е разширено, имат поле за изява. Повечето от присъстващите използват заседанията и изпяват там на изустени, често написани от други лица анализи, за да впечатлят началника. Правилно ли ви разбирам, господин Андай, че всъщност вашата реплика, ако мога да преформулираме, че връщане назад има? Тоест връщаме се към ДПС, в които има двама председатели, просто ролята на и думата на Ахмед Доган ще се чува по-силно. Това ли искате да кажете? В израза връщане назад няма,
той е толкова многозначителен и всеки дърпа чергата към себе си и вика, а ние успяхме. Какво сте успели, когато в израза отсъства Делян Пеевски? Връщане назад няма и е обяснено на тези хора, че ще функционира Централното оперативно бюро, някак си по-тромаво, по-яваш-яваш ще се случват нещата на преден план. За всяко важно решение ще излиза колективното тяло. Всъщност на събирането при Доган 15 от депутатите били за обединение и изредили там всички градивни неща с общ знаменател заедно, които преди няколко дни ги изрече и Делян Пеевски, и те бяха подкрепени с декларации от 24 областни структури. Сиреч между двете страни има много голяма чуваемост. Единствено Аталай е бил малко по-краен вчера, но в крайна сметка и от него май излезе манипулацията, че едва ли някой е пенсионирал Доган и го оставил в сарая да се грижи за градината си. Така че който пусна фейка, че едва ли не Пеевски иска да маха Доган, да го пенсионира, да му взема партията, ще си понесе санкция. Сега целият този скандал ще приключи, като се направи още една снимка. По стара традиция, вчера се направи снимка и кой откъде е дошъл. За да завърши този тест на ДПС, остава още една снимка, нали, на Доган и Пеевски. Не се знае кога, трябваше да е днеска и понеже нещата се успокояват, може и да не е днес. Но вие може да освободите екипа, поне до ранния следобед, такава среща няма да има. Да, това е добър съвет. Кажете обаче, споменавате, че голяма част от структурите подкрепят Делян Пеевски. Видяхте обаче какво брожение има пък и в подкрепа на Ахмед Доган и срещу действията на Делян Пеевски, особено що се отнася до чистка на знакови лица, свързани с партията. Вие как си обяснявате махането на тези ключови фигури в ДПС? Не говорим само за Рамадан Аталай. Действително ли обяснението е, те не се справиха добре с изборния процес? Или всъщност обяснението е друго, което чухме от анализатори? Делян Пеевски иска да отстрани хората на Доган в ръководните позиции в тази партия. Не, Делян Пеевски иска да даде път за развитие на отличниците. И действително в момента в парламентарната група са хора от региони отличници. Рамадан Аталай искал много, Доган пожелал той да е зам-председател, но няма как, когато Пловдив е зле. Много е зле в изселническите секции, затова си отиде и онази жена, забравих името. Кажете ни много накратко само на финала, тъй като заговорихте за избори, че вече според вас голяма част от депутатите от ДПС не искат да има избори, искат да има правителство. Възможно ли е то да се случи с втори или с третия мандат? Как ви се вижда на вас това? Еми, партията вече не е в графата най-предвидим партньор. Това ще натежи като техен минус в тези преговори. Шума срещу ДПС беше твърде голям в пленарна зала. Така че този диалог между ГЕРБ и ДПС за сформиране на кабинет с втория мандат би бил много труден, след като Бойко Борисов в нощта преди гласуването е имал решена аритметика. Сега той ще се почувства малко предаден. Бойко Борисов би приел, ако групата на ДПС убеди, примерно, Има такъв народ, че трябва да се направи правителство с втория мандат. Ако не, ще се загуби една седмица и ще се отиде на мандат с ИТН и пак плюс двете формации трябва да седнат на една маса и да търсят пресечни точки и удобно обяснение пред обществото. Дали това ще се случи, първо ще коментираме и с вас. Благодаря ви, че се включихте в нашия ефир. Илхан Андай за казусът и за случващото се в ДПС. А темата за